Дронът, който лети на разстояние до 20 км и ви следва автоматично, най-накрая е в продажба на цена, каквато никога не сте виждали. Този фантастичен германски дрон е сравним с военните по своята ефективност, лекота на употреба и разстояние на полет. Само днес го намирате с 70% отстъпка на сайта по-долу. Кликнете върху "Разберете повече", за да се възползвате от ограничената оферта, която изтича днес.